Спаржо! Пазарлици ще прави. Антония на центъра. Манго Транс иска да даде 500 евро, ако Тургут навие Али. Специална награда има от Манго Транс 100 лева за Тургут, ако не ви. Парата е тук, момчета. Антония, искам борба да направят, 100 лева награда има. Ето го най-щедрия спонсор на борбите, Иван Играчките. 1000 лева! Иване, застани тук предел, брате. Ела да те вида, бе. Най-щедрия спонсор на Яблано, Иван Играчките. 1000 лева! Да е жив и здрав! Всяка година го чакаме тук на събора. Прави! Победител с туш Али Кемал Яблано! Но все пак за Тургут има 100 лева специална награда от Чичово Аксел! Утешителна награда! Ей,